It's okay to fill your heart with love until it bursts. The little pieces scattered. Че ти се отражение на прекрасната душа. Че искаш да се омъжиш за мен и че искаш да си имаш деца от мене. Усетите си като водопад. Че съм най-красивата жена за теб. Ти си. Че ти си панда, защото пандите като се изправят са 2 метра над хората. Ти си ми казвал, искам да си майка на моите деца. Това ми е най-романтично. Че ме обича! Обичам те. Че го обичам. Ало, искам да се закълна във вярност, да знаеш. Криси и заклевам се във вярност за цял живот. Примерно това последното картофче, ако искаш го изяш. Когато си ми разрешила да гледам някой мач, нещо. Не, ти си най-големата. Нямам запазена реплика, обикновено мен ме свалят. Здрасти, как си? Щата терорист ли? Защото ти си бомба. Много ли болеш, когато падна от небето? Имаш много секси мустак. Crazy things start making perfect sense inside your brain. When you're leaping out of a perfectly working aeroplane, you feel the rush. Is this love? Is this love? Is this love? Oh, just let go and fly. Free fall into love every chance you get. Free fall into love to feel the full affair. Ами трябва да е висок, слаб, рус. Няма коса. Интелигентен. Пак какво ви описвам по 10 пъти? Али видяхте? Аз си благодаря на неговата бивша приятелка, че го е оставила. Давай да е, пей. Няма! Пей малко да е. Пей ти! Горчива обич, нека ме изпива. I love you, baby! And I will always love you. And I will always love you. Събличала съм се. Аз съм тичала гола около блока. И ти си го правила. Чакам да ми дигнат, слушам как ми каза ау, ау и го затварям. Какво? Какво? И аз така. Да, дишам. Влюбено. Shooting stars, they'll burn across the ice. Не знам с колко време разполагаме. The people make a wish and kiss and hope that they can find one more chance to feel like this, to just let go and fly. Е, моята любов иде от Стара Загора. Габриела живее в ума ми. Това е голямата любов. Живее голямата Живее в любов град и живее София. тук. Твоите живее в гаражите, нали? Да, моите живее в гаража. Малата любов още не съм я срещнала. Нищо, малката любов ми е тук. Тя. Аз ако знаех, ще да съм опънала палатка пред тях. We fall into love. Имам си някакви така мисли, които само мен се ме навеждат на мисълта, че Продавам Вектора 91 година. Чувствам се по принцип много самотна вечер и ми трябва компания. Нефтена компания. Това баща ми, ако го гледа направо, не мога да си представиш какво ще стане.